Здравейте, приятели, днес ще играем Realm of the Mad God. И аз съм Epic Gamer. И тук ще разкажа малко за играта, което не съм... предполагам, че се играе. И предполагам, че на някой не им хареса, но дори и до днес се играят. Та играта Realm of the Mad God създава някой към 2010 година. 2011-2012 някъде там ще изложа. Тя се пада малко RPG игра, 2D, с доста странни текстури, изобщо като графика е доста странна. Оф, чакай. Като ще това е. Играта се играе с WICAD. Моя се играе с QA. Нали? За движение на камера, герой. Не се играе с мишка. Нали, движението има предвид. Не се играе с мишка, само се стреля с нея. Героят ми е Archer, level 14. Както виждате, е кръв и мана. Един от приятелите ми в момента виждам, че играе Майнкрафт. Днес ще снимам малко на Realm of the Mad God. След малко, като свърши с този клип, мисля да снимам и на Call of Duty Modern Warfare 2. На моя Warfare 2, може и на Team Fortress, къде съм пълен лук. Айде мрю. Тези пиратчета са ми много лесни. И няма нищо за мене. Пиратчета. Да, тук за мене. Лавате мисички, лавате мърши. Така. Днес ще бием ето това бошче, което ще умре след малко. Ето, че умря. Да, нищо за мен, те даже кръв не ми взимат. За кой защо ме бият? Като не мога да правят нищо. Ела така, не съкри. Бах ти, троч. Вот такой. Успеем времето си губя да ги бия тях, друго не разбирам. Какво мога направя? Взехме малко хилт. Което е нормално. Пак нещо за мен. Тук вече втори ден се мъча. Аз не играя втори ден, да. Няколко часа тук вече се мъча да намеря някакъв лук. Или подобен на лук. Арбалет, какво ще да е за Арчер. Да, ама не. Намерих един умрял Арчер, нищо. Арбалет, нищо. Друго. По-добре от лука, обаче. Би по 20 на 50 денеж. Значи... играта на пръв поглед не изглежда нищо особено. Може да тръгне на всеки един компютър, което е нормално с такава графика.
игра, то есть Цяо мультиплеер онлайн. Демек. Как они. Друг кот новика. Играта бесплатно в Steam. Я ще му убьет, че му тронат много яко. Бреве. Хорошо. Малки, гадни, зелени арчерчета. Майчи удрум. Издер. Ще вземем една кола, че ще гитнем с малко. Да, имаше колби тука. Труби имаше. От кола. Като убия тия, ще събудя на големия дебалък, за да го убия и него. И неговите малки ще чадя да убия. Пак той нещо дет лети тук, не го знам какво е, ма винаги ма е нервен. Много трудно умира. Умря. Той нещо се размножи. Станаха два боса. Такива два главни мобчета. Дето ме нервят. Ти да мре. Нищо за мен. Идеално направо. Ти по-малко не можеш да ми взимаш, бе. Събуди се, дебелако, събуди се. Пусни си изчерята. Да умрат. Да умрат, бе. Айде, умра. Някаква нинджа дойде. По две колби. Някакъв магиосник дойде. Взимай си манат. Левел ъп. Уоу! Какво пише? Лок нинч майн! Ко? Колкото повече, толкова спорва. След като си дигна геройчето до левел, който ще умра, ще умра. Докато не умра, ще играе с тази игра. Защото няма сото за втори. I don't have for money. Окей. Това ще не мре. А, мре. Това за мре. Набиват ми страшно малко демидж. Аз ще му набия на то страшно много демидж. И умре. Та... Игричката... Си е била. Да ви кажа... На... Не гледат графиката. Графиката някаква... 2D. Като нещо като Терария, само че с малко по-добра графика. Ще нарочно направя така. Едно, че е някаква забавна и графиката е някаква лека, не натоварва очите. И друго, че самата игра, действията и сюжета ти е заребяващ такъв.
лесно му е с пристрастиш към тая игра. Ако я играеш около час по-голно, да разбери се какво става това. Героят ти може да има 8 слота за айтеми в своят инвентар. Както виждате, аз имам 4 пръсена. Един за speed, defense, другият ми атак и Wizdow, което изобщо не знам какво. Ма все пак го взех. Не знам за какво ще ми послужи. Аз ползвам максимум мана. Защото маната е харчка като черно-цигнична мазна баничка. За XP не ми трябва. А, и аз XP хилът. С спейсчето се цъка оп. Това ще го правя. Я. 7, 20, 20. А, ето ще го правя. Не, аз ще го правя на куп. Ще го гифна. А някой ще ми потреба. Нека сега това да умре. Ела тук не бяга, бе. Забява няма. Така. С малко ще трябва да идам някъде, където да има по-силни мобове за биене. А тук максимума на колбите, на хилта и на маната са 6 на брой. Повече от 6 колби не можеш да взимаш. Което е тъпо, понеже до сега да си имал над 20 колби, да ни е нужно натискам всеки път R, за да се реколвам до Nexus-а. Там както беше. Така. Пак нищо за мен. Отключил съм си малко герой. Няма другите по-специалните герои. Отключено. Игричката дава ачивменти и карти за трейд в Steam, което от една страна е добре, обаче за да събереш последните ачивменти, не ачивменти, последните карти там за изработката на значки, е нужно да пейпалниш малко, ти да гивниш малко доларчета, 9 добре, малко съм. Само 9 долара. Тук бие някой чаря, дето сега ще умре от лута. Ето умря, а 100 станах на 3 чаря. Което ти умря. Така, да бием този дъртак тук. Айде, 8 XP, добре. Първото мапче, което ми даде най-много XP в този клип. Тия дъртаци, оп, 10 XP, 8. Кво е това? Имам и
smoke chicken. Прилеп, мари. Тук някои мобове изобщо не може да ги разбереш какво представляват графиките, така че направо не знам. Тая нинджа тук разстрела като удъл. Да, Некс, се кажа. Трепим тук някакви привлечки, някакви клепи. Клепите много гално се движат. Или е от този. Аре, то сколко пъти ще цъка на шиване Майнкрафт да го отваряме. Обаче пощето ме, че Майнкрафт Аманчер, Майнкрафт Аманчер. Ай, тия котки много манерят. Направо ми идва да се гръмна. Дядката, къде бягаш? I don't have a mana. You need a mana. You need a heal. Fuck. No. Ти тук що загуби живота си, дядо. Аз... Вай, фак. Аз тук никога не мога да умра. Понеже като съм на супер малкото кръв, по принцип цъкам на Nexo R и директно му телепортира и оп, жив. Начинът по който може да избягаш без да умреш. Ако си на малко кръв, цъкаш рута и изчезваш. Това нещо не знам какъв. Някакви као бета, ама кой моб ги пускам? А ето го моба. Не ги пускам. Мана, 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 мана. Левел топ. Честито, левел 16. Аре, взимай хилд. А така, вече помагай тук. Помагай. Котките умряха и умряха и те не са до мен. Така. Чуя се сега как да дигна по-бързо левел и че ходя да бия някакъв бос, ако изобщо го намеря. Тоест, бостето ми е показан там. Ако изобщо му намерят... Ааа, съм дъч! Ааа, не е за мен, ля? Да ти имам и късмета. За кой той, бе? Но тарчера, не ме интереса за кой. Ще умра. Въй, аз не съм шал. Ти кой ще биеш?
Arım buraya. Специалния ултимейт на всеки един герой се пуска с спейса. Добре да спомена. Това сега го изгарим. И аз ще да го изям. Ако не бях. Call of Darkness. Това е за тебе, човек. Не. Мисля, че е за тебе финиш. Или не беше с тебе. Ето и едни хубави мобчета, които биха желали да ме убият. 100% да. А! Умрях! Fuck you! Няма кръща. Total frame. Тук се е добре. Ами хубаво, аз умрях. На 21-во място. На едната. Аба, че як е лук. Ей, това е тук ми са геройчета. Roach, Archer, Wizard, Price, Warrior. И ще се опитам да unlock-на някой от другите герои. Това е клипът, който умирам. Няма когото умирам. Който умирам. Така. 013-ка. You can add more by getting close quest. Окей. Okay. Това беше клипът, в който умирам. Пак ще я кажа. В него умирам. Или в когото там. Се тая, бе. Довиждане. Следващия клип. Може да е на Call of Duty, CSGO, Rage или някаква друга игра, ще разбера кога, или може да е отново. А, трябва да снимам един клип на Champion of Duels.